Вертикални штори. За много уют и комфорт във всеки офис и дом. Можете да избирате от вертикални ленти, озаряващи помещението, до такива, които напълно го затъмняват. Вертикалното завъртане на лентите създава удобството за възможно най-голям контрол на пропускане на светлинния поток. Лентите могат да бъдат от текстилни материи с ширина на лентата 89 мм и 127 мм. Предложенията ни са от над 10 колекции, съдържащи над 700 материи. Ленти 89 мм от ПВЦ профил в богата цветова гама и форми по лентите. Ленти 89 мм от алуминий в богата цветова гама и цветови ефекти по лентите. Могат да бъдат изработени и с електрическо управление с дистанционно задвижване.